православен календар. Осмия ден на месец ноември честваме Събора на Свети Архангел Михаил. Църквата е определила този ден за празник в чест на светите ангели и най-вече на свети архистратик Михаил, когато счита за вожд на небесните сили. Един от висшите ангели, Деница, се възгордял и чрез своето падение увлякал множество от другите духове, но всички ангели под началството на свети архистратик Михаил, които останали верни на Господа, продължавали да му служат и да възпяват славата му. На Църквата Божия са известни имената на седем първенствуващи ангели, които винаги стоят пред престола на Господа. Всеки от тях има свое особено служение. Словото Божие представя свети архистратик Михаил като вожд на небесните сили и борец против духовете на тъмнината. Поради това той се изобразява с копие в ръка, а с краката си тъпчеш дявола. Архангел Гавриил, според Светото Писание, е известител на тайните Божии. Рафаил – целител на недъзи. Уриил – просветител на душите. Салатиил – почита се като молител и застъпник пред Бога. Йехудиил – прославител на Господа. Варахиил – подател на Божие благословение. Всички ангели се считат за пазители на човеците и църквата се обръща към тях с молитва да ни ограждат с покрова на крилете на невеществената си слава и да ни избавят от беди. Православната църква вярва, че всеки човек има свой ангел-пазител, който се моли за него на Бога, съветва го да върши добри дела, внушава му благочестиви мисли и скърби за него, когато греши и забравя Божиите заповеди. Това вярване е основано на думите на самия Христос, който, посочвайки децата, казал на учениците си: «Гледайте да не презрете едного от тия малките, защото казвам ви, техните ангели на небесата винаги гледат лицето на Моя Отец Небесен». В молитвата към ангела-хранител ние казваме: «Свети ангеле, който си ми даден от Бога, добри мой пазителю, моля ти се, избави ме от всякакви напасти, спаси ме от скърби». А при всяка служба на просителната ектения, ние молим Бога да ни даде мирен ангел, верен наставник, пазител на душите и телата. Молим вас, Христо, мине достойни, да вашими молитвами огради пробом крил невещественния вашея слави, сохраняюще ни преподающия. По застъпничеството на светия архистратик Михаил и на честните безплътни небесни сили, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.